Определено днес ще е безкрайно вълнуващо и това е един матч, дами и господа, който би могъл тотално да обърне в едната или другата посока сезоните на двата тима. Каква е ситуацията? Ние се насочваме към националния стадион, за да разберем където са нашите колеги Ясен Деянов и Георги Славчев. Първо към Георги, за да научим повече подробности и за ситуацията за двата отбора. Изобщо, Георги, думата е твоя. Привет на нашите зрители, привет и на вас в студиото. Ситуацията е като за голям матч, почти изпълнени сектор Б и сектор А. Разбира се, до началото на двобоя остава достатъчно време, за да могат сините привърженици все още да се ориентират към своите места. В сектор Г също има голям брой хора, така че както и вие в началото на студиото говорихте, ще бъде горещо и на трибуните, въпреки снега и въпреки ниските градуси. Трябва да кажем нещо много важно по отношение на тревното покритие. Да, отоплението на стадиона работи от четвъртък, но въпреки това, заради обилния снеговалеж в последните часове над столицата, тревното покритие е изключително меко, така че това, вярвам, ще създаде рано или късно проблеми на двата отбора. Спомням си, че преди вечното дерби на 26 септември беше страшно горещо. Говорехме за това, че топката може би ще върви малко по-бавно. Сега нещата са точно в обратната посока. По отношение на това, което очакваме, разбира се, много битка, тактически уловки от двамата треньори. Трябва да кажем, че Левски е на път, се е насочил към една от най-неприятните и дълги поредици срещу ЦСКА. 8 последователни двобоя футболистите на Левски нямат победа срещу ЦСКА. Най-дългата серия датира от средата на миналия век, когато в 11 последователни срещи в средата на 50-те години Левски не стига до успех. Как ще бъде днес, ще разберем съвсем скоро. Сега отиваме към другия край на пистата на националния стадион, където е колегата Ясен Деянов. Здравейте и от моята половина. Това, което се усеща тук, е абсолютно аналогично като това, което се усеща от страната на Жоро. Атмосфера за един голям матч, такъв какъвто очакваме в следващите 90 минути. Свикнали сме да казваме, че това е двубой за повече от 3 точки и поне това подсказва и атмосферата в минутите преди началото на двобоя. Иначе ЦСКА ще опита отново да скъси дистанцията от върха и Лудогорец на само една точка, само часове преди двобоя на разградчани. Хората на Стойчо Младенов са в търсене и на девети пореден двобой срещу сините, в който не допускат попадение. А тяхните козове най-вероятно ще бъдат именно самия им наставник, както и голмайстора на тима и ФБ Лига Жорди Кайседо, който се разписа и в двете дербита срещу сините, в които взе участие откакто пристигна в България. По отношение на Стойчо Младенов пък той е в поредица от 8 поредни успеха срещу Левски. Въобще 10 победи за Младенов в общо 14-те мача, в които се е изправил като наставник срещу сините. Какво обаче ще се случи днес? Ще успее ли ЦСКА да постигне още една победа и да продължи тенденцията срещу този опонент? Или пък Левски ще запише 9-ти пореден шампионатен двубой без загуба? Предстои да разберем. Тук атмосферата наистина се струва. Останете с нас. Мачовете, които всички ние, дами и господа, просто нетърпеливо, когато излезе програмата, гледаме първо към тази дата, търсим този матч. Тези мачове, като цяло, са тези, които зареждат цяла футболна България.